Опозицията предлага промени в закона за МВР, свързани с това ГДБОП да се върне отново в системата на МВР, а ДАНС да има само разследващи функции. Люци Местан заяви, че когато види тези промени, тогава ще направи политически коментар. Затова парламентарната група на ГЕРБ ще внесе мотиви за законодателни промени точно в сектор сигурност, свързани с ликвидиране дублиращите функции на МВР и ДАНС, връщане на Главна дирекция борба с организираната престъпност в структурите на Министерство на вътрешните работи. Също така предложенията за председател на Държавната агенция за национална сигурност, законовите изисквания да бъдат 12 години професионален стаж, а не в хипотезата, която беше разгърната в пленарна зала и стигането до предложението на Дилян Пеевски. Също така запазваме старата структура по предложения от Министерски съвет за председател на Държавната агенция за национална сигурност с указ на президента, това, което беше извоювано право на демократичния преход над 20 години, за да се постигне баланс между институциите и, разбира се, да ограничиме възможността от подобни грешни стъпки в един от най-важните основополагащи структурни звена в развитието на една демократична държава. Сергей Станишев пък заяви, че готви проекто закон, в който ще има социално осигуреност за всички служители и това среща подкрепа на синдикатите. Подготвен е внесен законопроект за МВР, който се подкрепя и от служителите на МВР, и от синдикатите в МВР по няколко причини. Първо, създават се ясни правила за кариерно развитие на базата на професионалните качества и резултати, а не някакъв политически или партиен произвол. Второ, отговорене на всички социални очаквания на синдикатите и социалните ангажименти към служителите на МВР. Трето, за първи път, това вече практическо действие, се плаща в пълния обем за извънредния труд на полицаите. И много други конкретни неща и в закона е залегнало в това число акцент върху битовата престъпност, защита на гражданите, на тяхната собственост, здраве и живот. Това е основна функция на МВР, която трябва да се усети от хората.